Дъгата, според мен, обединява всички цветове. Тъмно мургаво, мургаво, светло мургаво и друго мургаво. Така че дъгата са измислили циганите, според мен. Мирише ми на печени цигани, значи съм на прав път. Аз съм беден Рон Кихот. Произхождам от индийски род. Имам красива жена, Дулсинея. 5 деца имаме с нея, но да правя още не смея. Тя любовта си също към мене показва, но всеки мой ход грешен наказва. Поставя ръцете на кръста и казва: Кихоте, удар да те удари, за 2 хлеба намери пари. Няма да ставаш земеделец, майко. Не се знае. Значи изкуството за това е изкуство, защото в него има развитие. И таван в изкуството няма. Отпусни се. И му кажи: а пък аз, брате, съм кошничар, разбираш ли ме ти, а? Но аз продължавам да се бия с вятърните мелници. Дано има за какво.